На вниманието на Ива, Лилия, Явор и всички други с имена на цветя. Как ли щяхте да се казвате, ако цветята не съществуваха? Не се бяхте замисляли? И ние. Докато компанията B-Smart Technologies не спечели локалния финал на конкурса за социално предприемачество Chivas Venture и не дойде време да се състезава с още 26 проекта от цял свят, чрез онлайн гласуване. Задачата ни беше да въвлечем широката аудитория, така че да подкрепи българския финалист и той да спечели възможно най-много от наградния фонд. На конкурс, който е тясно специализиран, трябваше да предизвикаме голям и продължителен бъз, а това щеше да е невъзможно без пчели. Затова се позовахме на същността на проекта. B-Smart Technologies разработват умни кошери, които предотвратяват измирането на пчелните популации по цял свят и изчезването на цели екосистеми. И така дадохме на хората добра и съвсем простичка причина да участват в спасяването на пчелите онлайн. Докато четат новините, докато пият кафе, докато мислят какво да хапнат и какво да облекат. Въвлякохме ги и офлайн, докато купуват цветя, храна за тялото, но и храна за душата, като показахме нагледно как би изглеждала тя без пчели. Специално за посетителите на литературен клуб Перото създадохме 9 алтернативни заглавия на класически произведения, които съдържат животно или растение, застрашено от изчезване, ако пчелите не бъдат спасени. Но тъй като бяхме тръгнали да променяме историята, имахме нужда и от други посланици на каузата. Затова привлякохме на страната на пчелите някои известни имена на цветя, като Цвети Пиронкова, и Явор Гърдев, например. Както и такива, които нагледно показаха в ефир какво би било менюто ни, ако нямаше пчели. И така гласуването също беше спасено. Българският проект спечели над $10,000 и достигна до 7-мо място в общото класиране, изпреварвайки страни като Съединените щати, Великобритания и Япония. Но какво са парите, когато кафето през почивката след малко е вън от опасност? А ако все още се чудите как бихте се казвали, ако нямаше пчели, ориз и пшеница са си вариант?